Тя, не накараха да останем в колата, до ден и дигат тук. Че не може да се возим в кабината. Ами тя бременна, къде се вози тук с мене отгоре на това. То не трябва да се вози така, човек. Та пък куска и тя. Пълен батак. Пълен батак, несериозна работа. Да ни трябва да платим 70 евро да ни закарат до кавала. Се чуй, що си оживял след катастрофата. Добре, че оживях. Сега трябва да се обаждаме утре. 9 часа почват да работят. И за кой е този денонощен телефон на Лефинс? Кво направихме се? Искаха да ни паркират отстрани до магистралата и да ни питат да стоим ли до колата и да не стоим до колата. Демек, трябва да си платите 70 евро до кавал. Иначе да стоим до колата до сутринта, докато се обадим. Ние нямаме интернет, нямаме телефон. Аз къде се изрубих тук, някъде отстрани? Абе, бати лудницата. Трябва да пусна една в дом.